Ich darf noch schauen, wie geht das kleine Gerät jetzt gesehen, packst du auch, dass die Packs aber die Tipps aus Michael Schieber. Nur, das ist das. Geil. Tja, schön. Doch, was dumm, what the fuck? Ja. Wir dachten, so schön, einfach Steichka. Chapter 1, The Village. Co máme jenom chuva, brat? O, ty pak. Obytme. Tvoj kop je debil. Budeš kop je gromada, jenom rád. Sorry, on jako ještě... Nech je weapon prostě. Má traku. Nikav, nikav weapon. Máte? Kde je pesku je to zbělě? Kde má medič? Na rguzi, kak mě nota ve, děl ti dvě. Já čeky. A o, tuka jsem. Чакай. Давай напред, давай. О! О! Ну, сдержи, не троус. Чач, си звали хлеб. Вот когда здесь ты... Вона сам, бе. Иду я ко мне. Не сейчас не крив, да, знаешь. Не надо, что... Не надо, сори, баш. Как... Тора вообще трали до господня? Тора, ну ясно, бе! Едно ти! Брат, вече го изпълнявам. Брат. Shoot, boss, SN, dodge, raise, there, attack, so shoot, even there. Какво прави, човек? Ей, кой ми кажеш, че го изнасиля, бе? Сега го ебахме, брат. Е, сега го ебахме. О, шит! Меко ме. Това си бил, но е. Не! Колко ти поназаде толкова по-добре? Не, иди се бий, тя си ям. Хапай, хапай. Чай да снимам битката. Оу, ши. Фу, гнете тази епича битка между този дракон и между... Иго и трески. Не, а па. Няко ме оцели в газа. Тотала презарежа ми ти, бе. Дава ми с тази си метео. What? Ой, фак! Взехме го. Дайте. Ми аз се връщам за армор. И аз също. Не! Не можеш. А, че таднах лизата. Майкъл си е, бро. Ко? Ко стана е? Чайте, бъдни. Не. Окей. Чакай моего. Ура. Аз си ги презареждам, че то не ще. Това е много хубав, брат. Там ма ръчка е, мати. Е! Чакай. Какво видя там е? За дървото ме нещо е, дей. Е, аха, ей. Кво беше това? Извънзем. Извънзем. Там ма ръчка. А, ма каручка е. Да возим на нея. Аре, стане. Фак, мутон, фак. Аз взех нещо като война. Ето е врата тук, но съм и тебе. Абе,
Ти като взе нещото, я птица за какво ще... Не става по-ба. What? Призареждам още. Вече имам 64. Ако топ съм. Добре, биг фела. Ама защо има по един патрон? Не знам. The fuck? Бали, я съм после дец ти фискаш. Не. Не знам, ще имам по един патрон. А, ти го чупих. Ай, към тях. А от обой не купим? Не. Аха! Лично на хиляда патрона. Хай. Питър, как ще има с ми? Що? Що тям на клип? Ей, сега за това ходим, бе. Не знам. Не знам. На нея нещо бъгнало. Не. Чувате се. Та тук е тема, брати. Повихте ли ги тя? Бълшките, помашките, брати. Да. Ето към 100. Медият че на всякъде ли търси, бе? Еми, да. Няма нищо. Какво може да е това? Може да съм напълнен, бе. Може, не, няма шанс да се бъдеш. Може да се едно тюе. Може да се го направи както трябва. Дали ще трябва да се връщам над началото? Мисля, че трябва. О, не, не. Това мисля, че трябва да се въчиц. Да. Дягай, брал. В мапа пише, не използвайте... Моноклип. А, чакай, монополи. А? Не използвайте монополи. Хайде вече. Не може. Е, къде да идвам? И ми връщам се от началото, там ще имам. Чакай. Не, чакам. Може не можеш чупят чакото, пробвах. Да, я сте с аптех. Пастец велик. Не сме скачали у каруците, бе. Не, бе, Назара, няма нищо пред. Та, каруци, скачвате ли си? Да. А няма как да няма нищо, човек. Няма нищо и моса това, бе. Не мой. Някой брат тук си остава пълнителя, я ще чудя кой ти. Ами не знам. Чай, то е доста нещо. То е бълг доста нещо. Що ли са? Дръжките да ли трябва? Чакай. Дай да имам идея, бе, имам идея, бе. Прозорците може да се влиза някакво, тъй да чупете всеки прозорец. Най-възможното нещо е да влезем в самия замък, ама... Ела, те тук може да има. Мило, пробваш да ги чупем, не, не, пробваш. Това клип стане доста дърг, че. Нещо, направо да използвам едно клип, да не се умрем. Не. Не знам. Ячка. Ега ти кой не е направен от метал, човек?
Čakaj. Kde možeš da ima? Kde je naučio jedno to mjesto? Mi je gota ovdje tu... What? Azgu napravih. Okej. Zviku. Kako je tva? Kde biš tva? Va farmuri tu. Ovo je gata puto. Oma g. Pus. Konja brat! Konju! Konja, iskama za ujaza! Ajde, koji će go... Daj, jas! E, nosi, bavno je! Majka ti konska daj, ba! Čuvam da je bave, top! Ama ne, nije tkaš provali me... ...kopa. Daj, skonja, skonja me! Ej, moram se kad će me pomože! Če, ovo, čuvam nekada? Ne, to je konja ma vlači od zade. Skoro go držiš po paškata. Ме кюп ме не е така. То пак. Кой помяр викам? Ей помяр! Не здоле! Камайна! Ме де как ти викаш? Как тази е долна смята? Си да е долу бе! Але... Ушите ме! Ей, бастуне, но... О, шит. О, зад вас, зад вас! О, шит! Кво пиши тука? Хайнт, бот, ат сейм тайм. Хинт. А, 3, 2, 1. Стои с чай да го знае. Няма се от осма там, хайнт. А, виждаш ли ги? А. Го, ниба, го! Сега е. Мадафака. Ами как виках на стрима сега? А, тука взех хора, взех нещо! Взех отдолу под кръците, имаш нещо и обгеп. Мам, стара. Едното умря ли бе? А, че трябва да се почваме в търсване. А, ръчка! Меди едва. Я натиснете ръчките, мене! Ето, за тук е мен. А, не, трябва някой да учи от другата страна. Аз тивам, аз тивам. Да, едновременно трябва да. Май не са, е медиа, е нот. Готови ли сте? Чакай, не чувам, чувам. Къде тя? О, мадъл, фук! Готови ли сте? Чакай, ма си джей при мене, бе, брат! Чакай. Ей, едно, мани са от живота ме. Не, чай его. Готов си? Три... Три, две, едно. Чакай, бе! Три, две, едно. Пуска си. Пуска ли си? О, мале... Значи, хилнах са от 250 кръв. Хилвам се и ставам на 100. Йос ти! Йос. Май трябва да дойди. Нямам безкрайни меди шоктове. Втора част. Втора част на Нибирия. Чакай, тук има помярско нещо. Няма гледа помярите нещо. Щастно. Чакай, това е с коле. Не.